Робинзоновците. Предистория. Интересът към историите за корабокрушенци в началото на 18 век сред читателите създава условия за съчиняване на разкази, основани на действителни случаи. Хиляди хора жадуват да се срещнат с литературни герои, които не само са оцелели, но и развиват умение да се справят с прищевките на съдбата. Предистория. Представителят на английското просвещение Даниел Дефо в романа Робинзон Крузо, 1719 година, използва формата на автобиография, за да постигне ефекта на близост с участта на героя. Авторитети. Дефо влияе на широката публика с гражданската си позиция, основава английската журналистика и създава модела на есето. Авторитети. Петко Славейков превежда дневника на Робинзон, превръща го в любим герой за хиляди читатели по време на османското владичество и пример за това да не се отчаиваме въпреки превратностите. Изпитанието. След като буря разбива кораба му, Робинзон остава на остров близо до устието на река Ориноко в продължение на 28 години. Той открива Господ, чете Библията, приспособява календар, на който отбелязва всеки изминал ден, отглежда ориз и ечемик и превръща изгнанието в спасение. Дон Кихотовците. Въздействие. Книгата знаменитият идалго Дон Кихот де ла Манча 1605-1615 година показва интереса към странстващите рицари, който в края на Ренесанса кара хиляди четящи хора от Испания да вярват в невъзможното и да искат да живеят в миналото. Това е първия бестселър в историята, който превръща четенето в удоволствие. Идеал. Авторът Мигел де Сервантес 1547-1616 година завладява четящия свят с репликата «Дон Кихот това съм аз» и житейската философия «Да съществуваш» означава да действаш. Идеал. Алонсо Кихано Добрия, който загубва разума си, напуска дома си, за да защитава унизените и да наказва надменните. Мечтае да извърши подвизи, с които да прослави името си вече като рицар на печалния образ. Идеал. Желае да се бори срещу несправедливостта и не се срамува да бъде себе си, като показва смелост и разкрива богатството на душата си. Кръвни братя. Борбеност. Поредицата за Винето представя интереса към романтичния образ на авантюристи, трапери, следотърсачи. Европейските читатели от 19 век са покорени от идеята за непоклатимото приятелство, олицетворено от главните герои, обявяващи се за кръвни братя. Борбеност. Карл Май, 1840-1912 година, отговаря на нуждата на европейците от образи, които да са символи на борбата за свобода. Героите му се борят против неправдата и насилието и винаги побеждават злото, проповядват миролюбието и се застъпват за потиснатите и онеправданите. Себеотрицание. Винето е вожд на апачите, който се бори за свободата на индианските племена. Възпитан в миролюбие от немския изследовател на местните обичаи, който става негов духовен баща, Клеки Петра, той се стреми да избягва отмъщението, жертва живота си за своя приятел Олд Шетърхенд.
Бунтари. Всъщност, Приключенията на Хъкълбери Фин е роман от 1874 година и е история продължение на книгата за Том Сойер. Марк Твен привлича почитателите си с умението героите му да се справят с заплетени ситуации, да се бунтуват срещу всекидневието, в което има кървави фамилни войни, господари и роби. Свобода. Хъкълбери Фин е бездомен младеж на 14 години, който не търпи несправедливостта. Отказва да се подчинява на правилата в обществото, избира да живее според собствените си ценности, да се носи по течението на живота и е в състояние вечно да търси щастието. Свобода. Сприятелява се с афроамериканеца Джим, който бяга от робство и се излага на опасност, за да защити правото му да бъде свободен. Наслаждава се на бунта срещу порядките в обществото и на чувството да си независим. Драма. Странният случай с доктор Джекил и мистер Хайд 1886 година предизвиква интереса на публиката към сензациите. Антагонистите вълнуват въображението на читателите с мистерията и ужасните тайни на душата. Лошият се оказва мрачният вечен спътник на всеки човек. Престъпления. В историята си от първо лице успелият и уважаван доктор Джекил разкрива последиците от експеримент, направен в името на науката и опознаването на човешката природа. Престъпления, той създава формула, която му позволява да го раздели с тъмната му страна, която започва самостоятелен живот като жесток злодей по улиците на Лондон, преследван от закона. Гениалния, той създава формула, която му позволява да го раздели с тъмната му страна, която започва самостоятелен живот като жесток злодей по улиците на Лондон, преследван от закона. Гениалния, мемоарите, писани от Дейър Уотсън 1887-1927 година, спечелват почитатели на детектива, който популяризира дедуктивния метод и използва необичайната способност да се правят изумителни предположения от най-малките улики. Недосегаемия. Професор Мориарти е вечният спътник и достоен противник на Холмс, който остава в сянка. Конфликтът с злия гений създава интрига и помага за утвърждаването на легендата за сблъсъка на доброто и злото. Недосегаем за закона, Наполеон на престъпленията. Ръководи мощна криминална организация, изключителен манипулатор, паяк, който плете паяжина за жертвите си със своите интриги. Недосегаемия. Битката му на живот и смърт с детектива при водопада Райхенбах в Швейцария е свързана с решението на писателя Конан Дойл да приключи поредицата с разказа «Последен случай» 1893 година. Поради протестите на хиляди читатели, включително на кралица Виктория, на страниците на списание Странт се стига до завръщането му на литературната сцена. Благодарим за вниманието!